Не си достатъчен. Всички те съдят. Защо го каза това? Проваляш се във всичко. Разпознали този глас? Това са златните хитове на Барборкото. Повтаряй ги отново и отново, докато не му повярваш. Не защото са истина, а защото са шумни, защото умело те имитират. Защото си ги чувал толкова пъти, че вече ги приемаш за истински. Но не са. Това е страх, маскиран като разум. Стара счупена програма, която никога не си обновил. А истината е, даваш всичко от себе си. Растеш. Имаш право да си починеш. Не трябва да доказваш стойността си. Тя вече е в теб. И в момента, в който разпознаеш лъжите на Барборкото, спираш да им бъдеш жертва. Започваш да бъдеш отново себе си. Барборкото печели само когато не поставяш под въпрос постоянните му лъжи. Но сега вече го правиш. И това променя всичко. Ти си невероятен човек, а Барборкото се ужасява само от мисълта, че най-накрая си близко да осъзнаеш колко си прекрасен всъщност.